За новодошлите проведохме коалиционното съвещание, което имаме по споразумение. Разгледахме направеното до сега. Разгледахме изпълнението на програмата. Там, където имаме безспорни успехи, продължаваме. Там, където има слабости или недостатъчно добро изпълнение, се набелязаха мерки. Другия понеделник, 10 часа, отново ще събереме, тъй като един от упреците, че не се събира редовно коалиционния съвет, довежда и до разнопосочност в публичното говорене. Действително в това споразумение, точка 6, пише, че назначаването на нови министри или приемането на оставки трябва да се съгласува с коалиционните партньори и съответно предложенията, които идват от отделните партии, да се съгласуват между всички нас. По темата, която най-много ви интересува, подадените от тримата министри оставки, в четвъртък ще влезем в парламента и имаме мнозинство да бъдат подкрепени и трите. Чух много внимателно аргументите на НФСБ и господин Валери Симеонов. Има много истина в оценката на министрите. Чух и моя заместник в партията и председател на парламентарната група на ГЕРБ в парламента Цветанов. Всяка партия иска да си защитава картите. Това е ясно. Но и затова и ние пък с Волен Сидеров бяхме на другото мнение и Каракачанов, че когато това ни прави различни от останалите, не можем да кажем, че имат вина за съответната катастрофа и за нещастието, но в същото време не можем да се направим и че нищо не се е случило, както в предишни правителства с други мандатоносители това се случваше. Затова в четвъртък ще ги внесеме в парламента трите оставки. Радостно за мен е, че всички колеги дават добра оценка за министрите и за свършеното от тях, но според мен това, което е обявено вече и като политическа отговорност, колкото и да е широка тази фраза, трябва да се понесе. И за да не се спекулира с имена, ще ви кажа кандидатите, върху които сме се спрели и имаме единодушие. Бяха прехвърлени доста имена. За Министерство на транспорта, електронните технологии и съобщението, Александър Манолев, досега замминистър в Министерство на икономиката. Е, знаете си, видимо, представили сме го. За министър на вътрешните работи и сегашния главен секретар Младен Маринов и за министър на регионалното министерство Петя Аврамова, която сега е в депутат, бив замкмет в Враца, в тази комисия, съответно регионалната комисия в парламент. Благодаря на колегите. Ще имат възможност в следващите дни да коментират. Така се разбрахме, това да бъде като изявление. И съответно пък аз съм поел ангажимент от тук нататък по всички важни теми. Първо да събираме коалиционния съвет и тогава всеки да може не само да каже мнението си, когато излезе да коментира, да знаеме, че предварително по всяка една тема сме чули своите аргументи. Прие се от всички. Така че се надявам сега и председателите на парламентарните групи на ГЕРБ Цветан Цветанов и Волен Сидеров на Обединени патриоти да осигурят необходимото мнозинство в четвъртък в парламента. Благодаря. Надявам се спекулациите да спрат, защото какво ли не чухте едни по тези теми, какви ли измишльотини, но ви оставих така, нека да се развихрят експертите в кавички, които най-са ми интересни, когато казват какво мисли Борисов. При положение, че с абсолютно никой не бях споделял какво мисли, но те знаят какво мисли. Благодаря.